майор Ивелина Жекова е първенец на 135-ти випуск на Националния военен университет. Тя завършва специализация ядрена, химическа, биологическа защита и екология и след 9 години служба в Центъра за наблюдение и контрол на радиационната, химическа и биологическа обстановка, сега вече е част от щаба на съвместното командване на силите. Дядо ми е бил военен, завършил е средата на 50-те години едно от тогавашните 17 военни училища, танковото училище в Ботевград. И нещо, което до ден днешен не може да излезне от съзнанието, е дядо ми, който през цялото време стоеше прав по време на цялата дълга церемония. Той е човек, който с гордостта, която показваше към мен, ме накара и аз да се чувствам много горда от себе си, че ме вижда в униформа, виждаме, че аз присвоявам първо офицерско звание и че съм и първенец на випуска. Военната професия е призвание, служба в полза на обществото, категорична е майор Жекова. Както за мен са призвание професията на лекарите, професията на учителите, военната професия е в служба на обществото. Човек трябва наистина да я приема като призвание, за да дава всичко от себе си, за да вижда смисъла да продължава да работи в тази сфера. Пътя, който извървява офицер от момента на завършването военното училище и 10 години по-късно, мога да кажа, че формированието, в което попаднеш, обкръжението, в което попаднеш, изиграва много голяма роля в това какъв професионалист ще станеш. Цялото интервю с майор Ивелина Жекова гледайте в новата ни поредица Първенците в предаването Войнишки разкази в събота от 17:30.